Добър вечер, добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV тази прекрасна вечер. Аз съм Але Мол и до мен е Кикончо, добър вечер и от мен. Така хубаво се е настанил на диванчета. Много ми е широко, като съм сам. Много ясно. И днес ще ви разкажем за най-актуалното от света на гейминга през изминалата седмица, като ще започнем с първата новина, която е, че PlayStation Plus игрите за месец февруари вече са активни за хората, които ги ползват PlayStation Plus. Sony обявиха заглавията, които ще получим при активиран PlayStation Plus през февруари месец. Игрите, които ще ви очакват, са Destruction All-Stars, Control Ultimate Edition и Concrete Genie. Първата е ексклюзивно заглавие за PlayStation 5 и излиза едновременно с PlayStation Plus. Тя представлява автомобилен Battle Royale с коли, където в началото започвате без превозни средства, но по време на битка ще можете да крадете чуждите такива и да правите различни номера според способностите на героя, който сте избрали. Control Ultimate Edition пък е пълното заглавие с всички експанжени, на което ще могат да се насладят потребителите и на PlayStation 4 и на PlayStation 5. Последната безплатна игра за месеца от услугата ще е Concrete Genie, която има за PlayStation 4 и е екшен приключенска игра, в която рисувате картини и те оживяват, помагайки в историята на играта. Аз лично, специално бих си взела PlayStation Plus, само и само да играя последната игра, между другото, защото и бях хвърлила. Аз другите две не съм ги чувал, обаче за Control доста приятна игричка, излезна заедно с 20-та серия карти. Малко след 20-та серия карти. Идеята е да се представи RTX в тази игра. Има доста приятна история. Мисля, че около 8 до 10 часа отнема. И ако имате PlayStation 5, предполагам, че в по-късен етап и там ще има RTX възможности. Така че ако си поддържате PlayStation Plus subscription, нищо няма да изгубите да си я свалите. Точно така. Насочвам се към втората новина, която е, че Tomb Raider ще има аниме в Netflix. Castlevania и Dragon's Dogma са анимета в Netflix и скоро Tomb Raider ще се присъедини към тях. От Hollywood Reporter потвърдиха тази информация и споделиха, че адаптацията ще бъде изпълнена от Таша Хло, която е работила и като сценарист The Witcher Blood Origin. Действието ще се развива след най-новата трилогия за Tomb Raider, която започва с Tomb Raider от 2013 година и завършва с Shadow of the Tomb Raider от 2018 година. Анимето няма да има общо с филмато с Алисия Викандер, а информацията за дата на излизане предстои да се появи. Виждаме отново, че Netflix стават хегемон в аниметата. Тази източна култура вече се премества на запад. Много оригинални серии получиха своите аниме адаптации в Netflix, така че очакваме да видим и Tomb Raider. Така, третата новина, с която продължаваме, е, че Immortals Fenyx Rising е с безплатно демо и ново DLC. Вече можете да изпробвате Immortals Fenyx Rising благодарение на ново демо, което е достъпно в Epic Game Store. В него можете да намерите от всичко по малко, което е комбат, изучаване на околната среда, пъзели, но всичко това не е част от самата оригинална игра. Специално за демото е създаден нов квест, в който ще откриете мистериозната тайна на циклоп от тайнен архипелаг, вдъхновен от региона на Афродита в самата игра. Ubisoft също пусна и Immortals Fenyx Rising A New God DLC, което добавя двореца Олимпус, нови геймплей механики и 4 нови ability апгрейда. Между другото, смятам да закупя тази игра на PlayStation-а и да се размажа, защото наистина ми харесва и от към арт, и от към геймплей, който много наподобява на Assassin's Creed. И да, наистина е много приятно. Даже малко напомня, смисъл арта, много напомня на Fortnite. Не, смисъл, на заради Зелда, цветността. Да, геймплея пък, нали, околната среда и всичко напомня на Зелда, така че са направили някаква смесица и е станало това, което, нали, кустав. Интересна игричка, но сега ви насочвам към една любима игра на малки и големи, където може да бъдем вируси, а именно Plaguing The Cure, която излиза, това е всъщност DLC за Plaguing. Верни на обещанието си от миналата година, разработчиците на Plaguing пуснаха безплатно DLC за собствениците на оригиналната игра за намиране на лек за глобална пандемия. Той е пълно с чисто нови игрови механики в базовите сценарии на Plaguing. Играчите се опитват да разберат каква е болестта чрез изследователски екипи, контролират огнището със социални програми, подкрепят този контрол с икономически програми и в крайна сметка разработват ваксина, която трябва да бъде поручена, произведена и разпространена.
Всички тези стъпки зависят от глобалното сътрудничество между държавите. DLC-то ще бъде безплатно за всички собственици на основната игра, цитирам, докато COVID-19 не бъде овладян, което означава, че имаме още малко време, докато я грабнем. Може да намерите заглавието и неговото разширение в Steam. Тоест получаваме нещо като обратен режим на Play King за тези от вас, които не сте разцъквали играта. В нея принципно взимате контрола на вирус и може да го еволюирате, имат различни типове вируси, има една карта, той тайкун тип игра, а сега взимаме от другата страна, където сме в света, който се бори срещу глобалната пандемия. Също я има и за телефон, между другото, безплатно, ако не се лъжа. Тази в Steam съответно е платена, като DLC-то е безплатно в момента. Но продължаваме напред с петата новина, в която става дума, че има ново студио от EA, което се казва Full Circle. EA обяви новото си студио Full Circle, което ще работи по обявената през юни игра Skate. Начело с бившия генерален менеджер на Xbox Live Даниел Макауч, Full Circle е новото студио, което ще работи по Skate, базирано във Ванкувър. Излизането на заглавието все още е много далеч във времето, а новото студио има листинги за нови позиции. Очакваме повече информация за феновете на Тони Хоук поредицата. Това също е игра, която е така по-стара и в момента правят един вид с едно четвърта част, Skate 4, като в момента официалното заглавие е Skate, но нали, ще видим повече информация, като дойде време. Общо взето. От света на скейтбордистите отиваме към Холивуд със следващата новина, която е, че Кевин Харт се присъединява към филма за Borderlands. Кевин Харт ще се присъедини към Кейт Бланшет в предстоящия филм за Borderlands. Според The Hollywood Reporter, които заявиха днес, че звездата от Джуманджи е подписала сделка, за да изобрази високо квалифицирания бивш войник от Атлас с името Роланд. Харт е известен през всички с комедийната си работа във филми като Ride Along, Central Intelligence и Night School, както и с различни комедийни шоута. Но в написаното се казва, че ролята на Роланд, цитирам, ще бъде по-сериозен актьорски обрат за звездата. Това е малко неочаквано, като си има предвид, че Borderlands не е точно най-драматичната видеоигра на всички времена, но е възможно филмът да има по-тъмен тон, отколкото предполага оригинала. Подробностите за филма Borderlands, включително кога може да излезе на големите екрани, все още са оскъдни, но се очаква скоро да започнат снимките в Унгария. Игрите са много забавни. Вече виждаме, че на все повече игри получаваме филмови адаптации, анимета, така че нашия свят на игрите се насочва към големия екран. Аз очаквам, бих гледал филма. Това бих казал сега. Да, и някакви големи актьори влизат в ролите на, нали, на наши любими персонажи от игри. Точно така, на любими персонажи от игри, което е страхотно. Но завършваме нашата новинарска емисия с най-яката игра и с най-яката новина, а именно, че Mass Effect Legendary Edition има най-накрая дата на излизане. Днес беше обявена официалната дата на излизане на Mass Effect Legendary Edition и тя е 14 май. Запишете на календарите. Трейлърът дава представа за това, което можем да очакваме от оригиналния ремастър на трилогията Mass Effect с акценти от поредицата, показани в новата им отчетлива 4K форма. Колекцията ще се предлага и с над 40 DLC-та под формата на пакове, включително всички исторически такива, т.е. нали, с история, както и допълнителни оръжия и брони. Основен фокус на ремастъра са визуалните подобрения, като се подчертава, че има хиляди надстроени текстури, заедно с ремастерирани модели и персонажи, подобрени динамични сенки, обемност, дълбочина и други подобрения, които правят Mass Effect Legendary Edition да изглежда красиво, независимо на какво ще я играете. Също така ще има подобрения по самия геймплей, като фокус е еймът на оръжията, поведение на отбора на NPC-тата и движението на макото по терен, което беше така доста забавно преживяване за хората, които са играли оригиналните заглавия. И аз нямам търпение, в смисъл най-яката игра. Mass Effect е играта, като и двамата с Валя твърдим, че е една от любимите ни игри. Ремастъра се очертава да е нещо много интересно, освен само апскейлване на графики, също така виждам и малко промени. Женския герой на Шепард, който е от третата част, ще получи, в смисъл, същия модел, който е най-популярният модел, ще бъде сложен и в първата и втората. На някои от героите са променени моделите да са по-консистентни, защото в самите игри, примерно във втората игра на даден
герой, с който мога да общуваш, е по-различен от натетата, така че ще бъде малко по-унифицирано всичко и аз лично нямам търпение да се завърна в тази вселена. 14 май, хора! Идва! Още малко! Ще се срещнем отново с Гарънс. Ти с кой искаш да се срещнеш в играта? Искам да съм BDS Мел Шепард и да спаса света от рипарите. Добре, става. Така, уважаеми зрители, това бяха новините за тази седмица. Ако нещо сме пропуснали, винаги може да пишете в коментарите под видеото. Ако пък искате да спомогнете с новините за следващата седмица, винаги може да пишете и в нашия Discord канал, който за чийто линк може да намерите под видеото. Лайкнете, шервате, каквото желаете правете. Ние сме Gplay TV и до нови срещи!